Най-доброто време за пътуване до Корея. Плюсове и минуси по сезони. Пролет. Плюсове. Вишните цъфтят, както и много други цветя, меко и приятно време, което е подходящо за обикаляне навън. Минуси. Много хора по време на сезона на вишните, фин прах и голямо замърсяване на въздуха. Лято. Плюсове. Подходящо за пътуване до плажове, като Пусан и остров, като Чеджо. Летни фестивали, страхотно за разходки в планината и природата. Минуси. Много горещо и влажно. Трудно се обикаля навън, дори тропически нощи. Сезон на мусоните и обилни валежи. Есен. Плюсове е красиви есенни цветове, ясно и прохладно време. Идеално за обикаляне. Минуси. Повече туристи по време на красивия листопад, особено около Чусок. Зима. Плюсове. Много коледна окраса и празнична атмосфера. С изключение на периода около Коледа и Сойна, като цяло няма много туристи. Заснежени пейзажи и добри места за ски и други зимни спортове. Минуси. Много ниски температури не са подходящи за обикаляне навън. Сух въздух и пътуването може да бъде трудно заради сняг и лед. Кой сезон бихте дошли? Аз бих препоръчала есента.